доста ще е тази схватка. Господин Христов, прави ли впечатление? Колко са предпазливи състезателки? Предпазливи са, господин Лаков. Вие като специалист имате право на този коментар. Допустимо ли е чак толкова затворена борба? Ами всеки иска да изкове победата, а пък в някои хора казват, риска е благородно нещо, но да се разкува в рамките на приличието. Те си разчитат всички движения и наблюдават, защото една малка грешка изтърва златния или бронзовия медал или сребърен, за какъвто и да се бори. Така е, едно е да сте на най-високото място за стълбичка на победители, друго е да сте на второ. Ето много... Сега обаче атака на азерската състезателка Омелченко, която не завърши с нищо. Азербайджан. Анджелина Лисек с синьото трико. Украинката срещу своята сънародничка под азерски флаг Татяна Омелченко. 0-0. В първата част до тук. Финал в категория до 60 кг на Европейското първенство по борба в Русия. Азербайджан много внимание, много средства хвърля за развитието на борбата в тази страна. По най-елементарния начин да направи хватка. Препъване, което не мина. Аз лично очаквам повече от Лисек, тъй като не успех да наблюдавам схватката е с Джанан Манолова. Там тази победа с 8-1 говори за доста категорично превъзходство. Тук резултатът е все още 0-0. Това е огромно психическо. В женската борба вървяха правилата на кличанската борба. Бих поставил украинската състезателка в партер. Толкова е пасивна. Въобще не предприема нищо. Буквално само се защитава. Не знам дали има някакъв план за контрадействия. Чак такава предпазливост. Не случайно зрителите в Булстат арена са се умълчали. Само се чуват споредични подвиквания от щабовете на двата тима. Психическата бариера е голяма. Да, и така както се бутат двете, украинката има предина от една точка. Украинката Анджелина Лисек с синьо трико срещу Татяна Омелченко от Азербайджан. Финал в категория до 60 кг. Предимство за Омелченко с една точка. Анджелина Лисек с предина от точка влиза във втората част на финалната схватка в категория до 60 кг. Нейна съперничка за златото в тази категория Татяна Омелченко от Азербайджан. Омелченко опита захват, не се получи. Сега държи крака на Лисек. Тук тази хватка със сигурност ще донесе 2 или 3 точки. Остава да разберем колко са точки. 2 точки. 2 точки. Тук зад мен подвикват, че може би тази акция трябваше да е оценена с 4.
Съдиите дадоха 2, обаче по този начин пък Татяна Омелченко вече има преднина и води в резултата с 2-1 точки. Украинката като ще има някакви проблеми. Консултация с Жури Дапел. Мисля, че резултатът ще остане същия. Ето сега на повторение дават как се развива тази схватка. Има протести в украинския щаб. 2 точки за червено. Мисля, че няма да се промени резултат. Доста чисто беше хвърлянето. Да, някои съдии съвсем спокойно и също съвест биха дали и 4 точки. Може би амплитудата не беше толкова голяма. Затова и съдиите маркираха. Азерката изпълни много добре това техническо действие и не мисля, че съдиите ще отменят решението. Садни са тези забавени, но така или иначе, като във всяко едно, като във всяка една житейска история, и тук има конфликти, и тук има недоразумение, винаги трябва да се решава от трета страна. В случая Жури Дапел, консултации, отново повторение на тази хватка, която осъществи Омелченко. Хвърлянето по-скоро за 2 точки ми се струва. Тя провежда акцията. Отколкото. Не виждам защо според. Точно, да, запазва се резултата. 2-1 точки в полза на протестират от щаба на Азербайджан. Разправия там между треньора и съдията. 3-1. В крайна сметка същия резултат. Същия резултат. Омелченко от Азербайджан с червено трико срещу Анджелина Лисяк от Украйна. Схватка за златото в категория до 60 кг на европейското първенство. Лисяк първа спечели точка, но вече трябва да наваксва, тъй като губи. А вече сме във втората част. Много са статични, но това е допустимо в финална схватка, така да бъдат осторожни. Нищо няма да се получи тук. Повечето акции има азербайджанката. Търси борбата Анджелина Лисяк, но азербайджанката е доста добре затворена. Сега едно хвърляне. Контрадействие. Азербайджанката контрира, полза, продължи движението и за нея бяха точките. Да, и сега опитва носене. Татяна Омелченко от Азербайджан в червено трико води с 5-1 срещу Анджелина Лисяк от Украйна в финала на европейското първенство по борба в категория 60 кг. Няма и много време пред Лисяк, за да стопи тази разлика и да потърси пътя към победата. Не виждам да прави нещо сериозно като адекватни технически действия. Двете се държат. Едно бутане и нищо повече. Дори азерката е по-активна в този момент. Няма как, тя трябва да задържа по някакъв начин борбата. Както казах преди малко господин Лако Лаков, заслужилият треньор от Велико Търново, който коментира с мен тези схватки. Атаката е най-добрата защита. Нови напразни опити на Анджелина Лисяк да стори нещо. Тази борба върви към закономерен край и той ще е финална победа за Татяна Омелченко. Състезателката, която ще донесе златен медал на Азербайджан. И го донесе. Тя е новата европейска шампионка. Омелченко след 5-1 ще стъпи на най-високото място на стълбичката за победители. Анджелина Лисяк от Украйна остава с сребърния медал.
След малко ще се състои награждаване в категория до 55 кг.